Така, приятели, продължаваме втората част. Разходката на нашия голям битак днеска, много народ има. Да погледнем какво има тук. Вече се ориентираме, ще купуваме една микроволна печка. Охо, Франсе! Какво правиш? Здрасти! Здрасти! Комси комса! Лаша ми си! Много е рехало, ти с крилото ли ги докарате работа? Не, бе, не кровам. С какво да ли е? Ой, тук е голямо такова. Питат ли за него? Питат, бе. Питат Клио. Клио байк, фет бак, фет байк. Песна ли, али? Колко даш? Ще влезе вътре с около 150 лева. За ремонт, седалка купува, не знам кой купува. И още какви работи му дали там, не знам. Ама те бъдно са арсенеги ти бре. Тя отиди сметката. Аз се направих, взех си. С какво ще се прибираш? Кой ще се прибира? С колитко се прибира. Аз да мина, че после имам концерт от 10 часа пред гума има. Айде, Орелар. Концерт пред гума ще има. Айде. Ай, Гърция, как е днеска питака? Слабо ли? Трябва пак да вървиш на Гърция, слушай стоката. Хубаво. А така. Ча да видя нещо, няма ли да се купи от тук? Там много дреболи, бе. Едрите работи си ги изпродал. Козметика. Даже и дрон има. Дрон, каква цена е? 20 лева. Ще с камера ли те? Да, свързваш от телефона. Колко е камерата? Не си гледал. Вчера гледах на май същия дрон на Lidl, 150 лева бяха. Ама май същия беше. Чакай да бъде. Пробвала си го, не? Не съм, защото също сме го натоварили. Който иска дрон да идва тук, 20 лева, супер цена. Да идва да го взема от кебапчета надолу. Като се спуснеш, вдясно. Маунтик. Планински байк. Това каква цена е? 5 лева, това е за намаляне на осветлението, когато мини контакта от там. Лампата.
О, тази чиния е бронзова. Доста тежка. Колекционерска. Ще е интересни работи. О, бутушче за цигари, пепелник. Също от бронз. Па, да караме нататък, че няма време. Айде, Муртак. Всяки джапанки. Трябва да му го върна същата седмица, много... защото сега са чупи. О, привет! Айде, на море се стягайте, с чувствам, на море замирисва. Ние заминаваме на Балчик, отиваме. Ни утре на... 15 август, мисля, че беше. Ни утре къде отиваме? На Турция, пък... Охо! А, пък... Китен на 24. Не си вземай такива, що? Да ти кажа. Ще вземаш ли такова, крокс? Което да... такива имаме. Не, ма... Ама, вземаш ли това, виж? Не е китайското, а крокса, което е. Тук тези те са с крокодилче. Такива имам пълно из двора. Ама, това е... Това ще ти наби петити. Да знаеш, ще ти наби петити. Това е да походиш 1-2 часа само. И аз толкова сходя я. Аз с тия, като се качих на крокса, направо се родих. Тук 3 лева ли бяха? Викам да ни си ги намалила. Да ги уличавам. Нали, да. А, тия ще ги взема. Джапанка. А те с кой номер са, че не виждам нищо? И аз нещо не виждам. Те са за пламеците тия. Да бе, те са за... Да, за обиш пламеците си, за плори са. Ама не виждам, бе, 7 седмица. Американски стандарти. Да. Добре. Така, пробегаме се. Йоники има тук. Пак интересни неща. О, някакви сгъваеми вентилатори. Какво е интересно. Колко е този членък? Да, питам. Я питай, ето. Десля? Да, добре. За 8 лева. Добре. Часовника струва 8 лева, което иска може да го вземе. А тия вентилаторчета там от къде деца? Те са по 30 големите, за 25. С ток ли са? Те са на заряд. А, не заради. Ясно, ясно, ясно. Разбрах. Значи хвърля ти вода. Не е зинелен, то е рабак.
нещо, ма издържи ли? Там я за Взете шторичките, каква цена са тя за прозорците? Човекът се е доса. Не ми отговаря, че има запаковали тук. Чиниките. И са върнали стоката как трябва на място. Естествена кожа, колания, да. Който иска 15 лева, супер цена. Естествена кожа, колания. И така, да приключваме днеска с Бетак. Здрасте. Никой не е кова, те. Ще попаднеш в YouTube, да знаеш. Обаждаш се, ще видиш. Виждаш, че не те снимам. Няма спиране. Ти трябва да взема пари, бе. Трябва да взема пари, бе. Ем, да. Да. Супер е, електролукс, аз имам така също, даже и свети май. Как се зарежда, че не може да свети? Ама то трябва има едно зарядно, се слага. Поставка, да. Отдолу се слага, най-отдолу. Най-отдолу, нямате ли я поставката? Е, там отзад има два щифта има. Той се вади, това се сваля.
натискаш копчето горе. Колко пари е дават? 30. Еми, нямат ли зарадно? Аз зарадно съм, няма да уже. Бахчам дедне. Ако нямат, аз мога да ти дам едно. Имаш? Да. Добре. Ви от къде сте? От тук ли сте? Не, те. Е, ако я вземат, ще им намалиш. Аз ще им дам зарадно за 5 лева. Дали ще стане? Ще стане перфектно, аз отговарям. Беше индрият сам зарадно, е? Ще дойдете в магазина, я обърна сам. Електро, само да иде, да обърни, обърни. Няма пари сега, споко е му цената. Валя, бе, бе. Също, айде. Сега, дай малко пърна заема. Боже ми дай 25 лева. Утре ще в магазина за шапки в грунт. Утре ли? Да, сега там отивам да работя. Ей, после да дойдем, след малко. Кога дойде, то ми е вкъщи. А, то ти е вкъщи. В тунела ще дойдете, ако ще я вземете. 160 евро струва тая. Не се чуди, взема я. Перфектно работи. Казах ти къде. И зеленчуци имаме. Така. И... Да отидем да намерям микрофонът за 20 лева и да приключваме с запитак. Опа, ба, добре, здрасти, как си? Кога ще отвориш магазина? Е, сега отивам. С колата ли си? Ай, тръгвам, ай, малко, ай, тръгваме. Добре, ай, тръгваме. Абе, тук една микроволна ще взимам и тръгваме. Добре. Е, къде? Искаш ли Панасоник микроволна? Колко пари? Ама не е за мене, бе, не е за мене. А какво е за тебе? Еми, е, там човека е дава за 20 лева. Ело. Ко стана микрофона? 20 лева става ли? Защото не е за мене. Вземаме на доверие, да знаеш, даже няма да проверявам. Добре! Ето 20 лева, няма да снимам. Без твое позволение, разбираш, е? И тъй, а сега? Сега как ще я мъкнеш? Остави телефона и стои, Ага, да не е за мен е тя, но ще дойде се иска. Имам една друга пък пръсмокачка ми, търси. Айди, всичко да поредите. Ей, тъй, приятели. Ето тук ще минем, ще се промъкнем. Мъкнем микроволната печка. За един мой подписчик. За един мой абонат. На канала, какво да правя? Трябва да ги обичам. Абонатите се. Имам пък. О, здрасти. Имам една друга. 20 ли е? Да. Здрасти. О, измори се. Thank you.
И те, скъпи приятели, бяхме днеска на Търговищкия битак. Днеска 30 юни. Пожелавам на всички успешен ден. И който нещо си хареса от битака, да дойде да си го купи. Подписвайте се на канала, ще има доста интересни неща за бъдеще.